сме по-дълбоко в провинция Лимпопо. Ферма с овце, коне. Тук е много по-зелено. Много по-развито. Ето тук напоителни системи, ферми. Ето и Ема. И тук пак има някакви... Те са като развъдници за диви животни, които после ги даже и се ядат. Аз ядох 3 вида антилопи, докато бях в Матикуе, в резервата, в Тау Гейм Лодж. Спрингбок. Спрингбок. Колбас от спрингбок. 4 вида даже. Колбас от спрингбок, импала, печена по някакъв начин там, сготвена. Кудо, стек от кудо, стейк по-скоро. И иланд. Иланд е най-голямата антилопа, която е най-крехка. Много хубаво месо има иланд. Не е като